Двудневна неформална среща на външните министри на Европейския съюз се провежда в австрийската столица Виена. Разговорите нямат строго определен дневен ред, но според източници от Брюксел основните теми ще бъдат отношенията с Съединените щати, кризата в Близкия изток и Западните Балкани. Австрия пое ротационното председателство на Съюза от България, а именно европейската перспектива на страните от региона бяха приоритет на София. Неформалните срещи на министрите на външните работи на Европейския съюз се провеждат два пъти в годината и не завършват с обща декларация. Въпреки това обаче се очертават основни приоритети и дипломатически стратегии на 27-те. На срещата са поканени министрите на страните кандидати за членство от Западните Балкани. Домакин на двудневната среща е австрийския външен министър Карин Кнайсъл. Нейното име наскоро влезе в медийното пространство с това, че покани на сватбата си руския президент Владимир Путин.